Благодарим, благодарим на даряващите. Няма проблеми. Да си гледа работа, да. Ама ти ми даряваш. Сега, много се извинявам. Оркестър е много добър. Момент. Не ми каза много добър. Но нека да стане само там, което много почува. В Северна България. Също ли го виждам тук в фантазия? Госпожини, така, то нищо не го одобрявам. Не го одобрявам. Няма толкова нещо, което трябва да бъде с нас. Едно, кой са брат? С теб имам една поръчка. Който не се спомнява. На Николая Дудович. Казах ти една сръвка, песен да направиш, ти го направиш. За не аз съм мога. Извиняваме се много, хиляди извинения. Понеже има да няма един кючет си, да аз не мога да стоя. Редван дато от Раново дарява 150 евро, 100 евро. €10 за Ясен, за Зетмо и за дъщеря му. Наскоро се оженили. Нека да са живи и здрави. Владенчо!
интересно, момчета, ще извинявате пак. Секунда само. Райко дарява 100 евро. С Гиза, моята любовница. Обаче всички искам да се седнат от рада на ово. Радано, Ибрама, али Ибрама. Сега, момчета от Майц да дойдат тук. И техните половинки. И от Сено. Окей, всичките от Сено да дойдат тук. Започвали от Мочко. Патрона на Кипсингер. Владенчо, али брат? Мочко дарява 50 евро. Thank you.
Знаеш той един стабилен кичек? Стабилен кичек.
Отбилен на гената личен приятел. Емин, 130 евро. Да е жив и здрав. Главенчо, дай нещо. Друго, друго. Седнат на местата и да видим кои са наред. Айде, момчета! Така. Следващия път ревам. Трябва да заповядам. Трябва да дойде тога. Заповяда. На абонента и плюс, което е рожденник деска. Батка Жера и рождите днес. Пурко, да, пурко. Няма проблем, няма проблем. Сам Букан, Мими, къде си ва? Мими, вече ще отидем до Толи да ви убедя. Пиано, фата.
са живи и здрави, неговото гената и неговото семейство да са живи и здрави. Сао, брате! А сега дойде време на рождито от Ян Тра. Бата рождито от Ян Тра. Да, искаме да едно изявление да направим. Намери една дамска жанта, обаче не съзнай какво има вътре. Пари, злато и отверка има вътре. Ама лична карта няма, не съзнай на кого е. Ако някой я изнерва, няма проблеми да отиде брат рождито. Иска да поздрави брат Пак рождито, иска да поздрави абитуриента и неговото семейство Гената и Линда от здрави да се отпадват. И да се съберем след 4-5 години, 10 години. Не е нормално. Така, пак рождито дарява 100 евро. Той е патрон, по принцип. Младенче от един толерен, да, извинявам се много. Сам до кана. Да направи пари на лаусо. И за Янко, специално за Янко на душа. Thank you.
говорим? Говорим. Гленчо, Гленчо, а не братин. Цялата компания, цялата компания. Пап, Юри, Юри! И после да се веселим колкото може, брат, максимално. Владенчо, айде, брат ми. Така. Продължаваме с Пак Юри. Бега в Deutschland. Така. Пак Юри, кажеш, нямам проблем. Миленчо. €100 на бюджета. 100 евро.
150 евро, жив и здрав. 200. 250 евро. 300 евро дарела Йоската от село Янтра. Жив и здрав да си, брат ме, да си жив и здрав. И 10 евро на оркестъра. Орменги. Айде, да. Малавенче, айде, брат. Thank you.
дай ти да даряваме бързо, защото времето напреда. Да се веселим, да играем и за това сте... Няма проблем, няма проблем, брат. Няма проблем. Няма проблем. Няма проблеми. Ти ми обихнава ама, на живо трябва да сме. И отрадано, отрадано да си на твърби. Момчета, момчета, искам за малко внимание. Значи, до 12 часа всичко е ЦУ! Всичко затваря. Дайте сега да си направим даряването, да си направим даряването и после вече да си направим кефа. Моля ви се! Айде, моля ви се! Така! Яна! Къде си? Ей, къде си? Следващи кои са върната? Валю,
50 евро. Ти? 100 евро. 50 евро, Данил. Маленчо, Удулески, яко. евро, нека да са живи и здрави! Си! Едно пара за оркестра! Thank you.
pipet na euro tarela. Защото бърза, да, окей, няма проблеми. Така. С един куршум, това са ека. Ариф и Колю. И Геофро иска да се превръща, защото напред на времето. Така, Колю, ти си брат ми? Приятел дарела 100 евро, да е жив и здрав. И Геофро дарела 100 евро, нека да е жив и здрав. Така. И 10 евро за Бат Младен, няма проблеми. Familia.
Роман Гельсен. Пари Кардаш. Айде, младени. Ai ajuns să te naroc.